Сега здраве Касата да започне да покрива важни изследвания, които са определящи за лечението на онкологичните заболявания. За това настояват пациенти и лекари. Това са така наречените биомаркери, които са скъпи, а повечето са за сметка на пациента. Решение се търси от години. Преди няколко месеца Елизабет разбира, че е с онкологично заболяване. Следва операция. Тъй като съм млада, се започна чуденето на докторите дали да се предприема някаква терапия и да не се предприема. Образните изследвания за това не помагат. Самата корбиопсия и след това от самата операция също беше с противоречиви показания. Така лекарите й препоръчват допълнителни изследвания, които показват, че при нея химиотерапията не би била достатъчно ефективна и я насочват за друго лечение. Елизабет казва, тестът е бил за нейна сметка. Това, което заплатих аз, е 4700 лева. Основното е да се започне с правилното лечение, защото ако не се започне с правилното лечение, може да се тръгне в грешната посока, може лечението да навреди. Биомаркерите се изискват от здравната каса, за да се отпусне дадено лечение и са определящи при решението за цялостната терапевтична схема, казват лекари. Има пациенти, които няма да отговорят никога на химиотерапия, но примерно 10-15% от тях имат конкретна мутация и биха отговорили на това специфично прицелно лечение впечатляващо добре в продължение на години. Ние трябва да намерим правилния пациент за правилно лечение, а не да лекуваме насляпо. Често може да се наложи и повторно изследване. Тези биомаркери могат да се променят в хода на лечение. Пациентът да отговаря на едно лечение и да се появи нова мутация, при което това лечение вече да загуби своята ефективност. Всички ние търсим как да изследваме тези пациенти, за да не ги натоварваме финансово. От здравната каса отговориха, че се работи по проблема. Целта е повече ефективност при лечението, обективност и достъпност на диагностиката, която към момента се спонсорира от фармацевтичната индустрия или се заплаща от пациента. Оттам посочват, че при възможност средствата за тези изследвания ще се предвидят в проекта на бюджета им за догодина. За BTV новините, Кристина Налбантова.